Уважаеми господин Председател, уважаема госпожо Министър, дами и господа народни представители! Ще започна с въпрос към уважаемата госпожа Петкова. Вие не сте подали оставка все още. За чест подадохте оставка, тя не беше приета, но явно след предложението на колегите от ГЕРБ за решение по проекта АЕЦ Белене, отново емоционално ще трябва да подадете оставка. След като управляващото мнозинство в Народното събрание ви няма доверие. Или този, който ръководи и изпълнителната власт, и мнозинството в парламента, е решил да демонстрира все пак, че България е република с парламентарно управление. Въпреки, че самия господин Борисов не уважава Народното събрание и не сме видели той да присъства на пленарно заседание. Всъщност, какво е мнението на господин Борисов, сегашното мнение за изграждането на проекта на площадка Белене? Спомена се решение на Народното събрание от 28 март 2012 година, което е за прекратяване изграждането на ядрена централа на площадка Белене. Има такова решение. Госпожо министър, защо не изпълнявате решение на Народното събрание? Според това решение, министъра на икономиката, енергетиката и туризма, в случая министъра на енергетиката, след като се касае за Белене, за площадка Белене, се задължава да информира Народното събрание за действията по изграждането, използването на оборудването, изграждането в следващите години на парогазова централа на площадка АЕЦ Белене и да информира Народното събрание за изграждането на нова ядрена мощност на площадка на АЕЦ Козлодуй. Госпожо министър, една година сте министър в рамките на това Народно събрание, в този мандат. Колко пъти вие информирахте Народното събрание? Защо не изпълнявате решенията на Народното събрание? Уважаеми колеги, след като това решение не се изпълнява от вашите министри, защо държите то да продължи да действа? В същото време ние от БСП за България сме предложили елегантно да излезете от конфузната ситуация, да се отмени решение на Народното събрание от 29 март 2012 година. И може би нямаше да ви го припомня и да ви докажа, че вие не го изпълнявате, ако вие не бяхте внесли предложение за решение и твърдите, че няма да подкрепите друго, с което всъщност отново предлагате да не се изпълнява решение на Народното събрание от март 2012 година. Защо, колеги? Какво е мнението на Бойко Борисов? Отново да не се зачитат решения на Народното събрание или да имаме единомислие по отношение на необходимостта от изграждането на ядрена централа на площадка Белене с всички разрешителни. Готова за първа копка, поредната първа копка. И ще ви дам един единствен аргумент. И подкрепяйки всички други, чуйте до сега. България е заплашена. Ако сега не започне незабавно изпълнителната власт да работи по изграждането на ядрена централа в Белене, да отпадне от картата на ядрените държави. Защото блок 5 и 6, работещите в АЕЦ Козлодуй, ще бъдат удължени с 10 години. Има възможност да бъдат удължени работата им с още 20 години. А именно с изграждането на АЕЦ Белене, в следващите до 10 години, както се очертава, и изплащането на самия проект в следващите още 20 години, ще ни даде възможност. Когато се изчерпа ресурса на блоковете на АЕЦ Козлодуй, ние отново да имаме ефтена електроенергия, изплатена като инвестиция, с което да гарантираме икономически ръст. Той ще ни е необходим и след десетилетия. Благодаря ви.